Здравейте! Добре дошли на нашия оглед в къща, находяща се в село Горголят. Това е входната врата. Минава се по мостче над изкуствено езеро. В него стопаните гледат риба. Къщата е разположена на две нива. Сега се качваме на първото. Всичко е терасирано, плочите са мраморни, може да погледнете част от двора. Влизаме в къщата. Това е първият етаж. Има голяма тераса. Едната стая. Преходно през нея се влиза в другата стая. Пода е паркет и мокет, на стените са тапети. Отново сме на терасата. Има една голяма дневна и отделна самостоятелна кухня. Това е кухнята. Водата е от собствен водоизточник. Къщата общо взето е в битов стил. Втория етаж. Една стая и голяма тераса. Стаята на втория етаж. Слизаме обратно да видите двора. Има отделен самостоятелен гараж, който се влиза от улицата. Това е кладенец, използван и като собствен водоизточник. Площадка за летни пикници. Отиваме да погледнем и двора, в който има басейн с размери 3 метра на 8 метра. Стигаме до басейна. Той е укрепен доста добре. В момента не е напълнен с вода. Ето това е басейна. И остава да ви покажа прекрасната панорама, която се вижда от мястото. Самото село е на около 50 км от град София. Достига се по автомагистрала. Ето това е околността. Заповядайте на реален оглед на този имот.